Така, да се върнем на думата си за нашия прекрасен климатроник, който ни създаде толкова много главоболия. След повече от 12 часа разправия, вече имаме студенко. А сега ще проявяме и топличко. Общо взето това са стойностите, които трябва да дава от около 4 градуса на студено до към 52-53 градуса на топло, което означава, че функционираме абсолютно идеално. Единственото, което малко ме притеснява, е подсветката на климатроника. Доста слабо свети, по-точно тази на дисплея, но това по-нататък ще го мислим. За сега резултатът е повече от задоволителен. Върнем пак на студено. Сега по-бавно ще падне температурата, при просто причина, че току-що нагряхме въздуховодите. Много готина кофа за буклук съм си избрал за бекграунд на това видео. Какво се прави? Така се падна. Това е. Резултата е на лице, мисията е изпълнена.